Псалом 83. Боже, не дей мълча, не бъди безмълвен и бездеен, Боже, защото ето враговете ти правят размирици и противниците ти са надигнали глава. Коварен заговор правят против твоите люди и се наговарят против скъпите ти. Рекоха, елате да ги изтребим, за да не са народ и да не се споменава вече името на Израил. Защото единодушно се съгласиха, направиха съюз против тебе, шатрите на Едом и Исмаиляните, Муав и Агаряните, Гевал, Амон и Амалик, филистимците с тирските жители. Още и Асирия се съюзи с тях, станаха помощници на Лотовите потомци. Стори им както на мадиамците, както на Сисера, както на Ябин при потока Кишон, които загинаха в Ендор, ставайки тор на земята. Направи благородните им като Ореб и Зееб, дори всичките им първенци като Зевей и Салман, които рекоха, да превземем за себе си Божиите заселища. Боже мой, направи ги като прахва вихрушка, като плява пред вятъра, както огънят изгаря лесовете и както пламъкът запалва горите, така ги прогони с урагана си и смути ги с бурята си. Покри лицата им с позор, за да потърсят Твоето име, Господи. Нека се посрамят и се ужасят завинаги, да, нека се смутят и погинат, за да познаят, че Ти, чието име е Господ, един си Всевишен на цялата земя.